Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт Пакта. Точно така завръщаме се в Майнкрафт сервера на Пакта, където ще направим една брутална история. Ако искате да проследите обаче абсолютно цялата история с абсолютно всички детайли, силно ви препоръчвам да ме последвате в Трово, сайтът където съм наживо от понеделник до петък в 19.00. Има шанс да започвам и по-рано, но това ще разберете в видеото на съответния ден. Линк към него ще оставя долу в описанието. Идвате, правите си регистрация. Ако сте от телефона или дори от компютър, имате известия. Реално ето сега ще рефрешна страницата и ето. Излиза ми, че следващия стрим е утре в 20.00, единствено трябва да сменя часа и по този начин ще получавате известия. Но задължително трябва да имате регистрация. В момента сме 4901 човека. Ще се радвам, ако до утре сме минали 5000. А разбира се, вие, ако искате още на Майнкрафт пакта, не избравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, ако сте нови в канала, не избравяйте да се абонирате и разбира се, може да пазарувате в тези игри от g като линк към техният сайт, ще я откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане! Имаме, обаче, малък проблем. И май не е чак толкова малък, защото, ах, малко се пребих, малко се пребих и мисля, че а, си счупих крак. Ако видите как, как ми е ръката просто от едната страна, така тежко се изгърбих, че направо ми свали цялата кожа ви казвам. Трябва ми помощ ми се струва. Олеле, активирах SOS бутона на Костенурко търсача. А, викай доктор, а, пускам секунда. Така, една секунда. 112! 112! Спешен случай! Така! Ало! СОС! Пребих се! Паднах тука! Метеор! Чудеса, глупости! Шибаната костенурка ме предсака! Оле, ле, майко! Добре! Изпратиха спешна помощ и съвсем скоро ще дойдат. Надявам се, така казаха. Надявам се да не са като в нашия сървър Изпратихме и координатите. А! Нещо мина! Видяхте огън! Той път не си въобразявам. Чувам нещо. Това си координатите. Помощ! Абе... Помощ! Чуваш ли нещо? Кой говори, бе? Някой вика, бе, брат. Помогнете ми, бе! Това звучи както възлето. Възле, къде си, бе? Абе, затиснала ме аз бе. Помогни ми, бе. Кой си ти, бе? Аа! скала, бе? Абе, една скала ме затиснала, бе. Долу съм. Възле, тук има много скали. Къде си, бе? Кой го е затиснал, бе? Кой... Кой вика, бе? А! ще пратя, ще пратя сигнал. <рък> Проследете го. То се нака, е, какво стана, бе? Абе, не знам. ме скала, бе. Абе. А... А, как ги пращаш ти се Елате бе? Ела, те, бе. Аре, слизай ти долу. Долу съм, Едус, долу съм. Виждам... Еми долу е, не чуваш ли? Виждам скали. А, какво се, я виждам скали. Не са правилните! Кво е това Васе, бе? Ма какво пара е това тук, Кво е този, бе? Това е Васе, тук и Седмицов Калинчев, не го ли знаеш? Седмици Калинчеви, бе, откъде го знам кафето? За какво вика то? Къде е? Кво иска? Затиснете под скала, чуваш ли? Харе, бе! А, ама аз не го виждам, къде си, бе? Си ми над колата, бе, помогни ми, бе! Ти с... Са... Аудито ли си долу, бе? ето тук, бе! бе разъ... Къде, е? Ето тук е легнал на, една, на един камък. Е, го. Виждам го. Абе, легнал съм. Затиснал ме. Помогнете ми. А, не става, бе. Не мога. А, верно, тук лего как. Майко! А, Що е? лежи то там, бе? К'во грам, бе? Е... Абе, помогнете ми, бе! А... Къде е... Нали, с колата бил, бе? Къде му е колата, бе? Къде а... паркира да не те дигнат? От... Е Откраднаха ми, май и полицайите с репатрака я взеха. А... Ао, проблеми. Аз слязох. Oh. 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 А той хръка. Стига си спал, бе. Абе, не съм заспал, бе. Нещо от ноздрите ми. Ао, oh. махни от тази от мене. Кво правиш тук, бе? Нищо ти няма, респе. Oh. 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 Стая, О, я oh, ми виж ръката как се пребих. Мале, чакай, кака май. Я, то има червото, тука, май. Ти това се да а, Ааа, Не мога да мръдна! Мале. Какво е, правиш ти е, ями тук е! Абе, бях на почивка малко на хавайта, мън се върнах да покарам колата и минавах от тук случайно. Видях една костенурка, тя кола, дед, тука, бе? Видях една костенурка на този хълм и случайно имах колата. Чек, чек, чик чик Кво си видял? Костенурка! Кова костенурка в... Взимай Байон, какво ти има, бе? Такът е малко, бе. Не знам, бе, човек, имаше Костенурка и викам да я спаса, че тук ще умре. Как, как изглеждаш тази Костенурка, Зелена! Четири крака! Да, аз мислих, че е с 8 крака. Да, добре. И сигурно има и, и, и такова, отгоре къща си носи сигурно. Чарупка. Да, същото. Ла! Открихме я. Ох, ама, опитах се да я спаса. И, докато бях паркирал колата, е, някакви метеоритен дъжд заваля тука. И от земетресението да, глупостите... и и, се пребих. И малко ми се губят после костенурката, не знам къде отиде. Ама с момента джаджа чай, чай. А, Джаджат... чай, чай. А, джаджата ми би битка най-вероятно някъде на око, обаче а, много ме боли всичко, трябва да превързам. Е, това за бе. Това колата му е, нема костенурката му е, нема нищо, няма. Това не мога да ходи. Ма ти чуваш да го ти говори този е търсил костенурка и се прибил тука! Какво <към> ще прави костенурка тук? Бибитна! Бибитна! Още не е далеч. Кой, през... Кой бибитка? През... 15, не през 5 минути ми праща сигнали. Май на... се удара голата жестоко. Костенурко детектора ми. О! Я бъл, там, на... не знам, наплюмчи му раната нещо да не стане. Абе няма да ме плюмчиш бе, не! Чакай, чакай, ма. Не, не е, такос, имам нужда от болница Чакай бе. Ала тука, бе, ала сега ще... То за е хубаво, бе. Няма да ми пикаш на това. Не, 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 дала, не, не. Значи да или трябва да припика, или трябва да ти отрежем ръката и кръка ти си. Избира или е режа ръката или е пикая. Прибери си пишката! А е. Аз, да, ти ви там оправите сега, аз ще тук ще ви Нема да се да да оправя. Слушай, ма, бе. Ей, цецо, то се ударя оглата много. О. Но сега да от тази дупка, Ще го замръзнем тук. Не мога да си изкача, бе. Равен съм, боли ме. О. Е, че ще го измъкнем, то аз няма го мъкна нагоре, тозве. Ами, О, но то, ти нямате нямаш, ли? Имаш ли спешна работа? Ти можеш да си тук. Какво ти е, гледай, какво хубаво си живееш. Е Ако искаш е, да оставя две паржоли да, да, да такова, а? Или? Ти... Виж, я, я седни тук е малко. Ох. Последни да. Ох, да изтудиме. Ага. Така, поне лед да имаш на задника, дам да си го натъртил, да не се подове. Ох, матиарани. Ма имаш и храна. Имам, имам, нося си. А къде ти е половината броня? Ох ми, половината е щупена. Бронята ми някъде я изгубих. Явно като съм Виш. паднал. Потърсете я. Една ли задна броня, какво трябва да търсиме? Не знам, Джан ти сигурно търси. Кво си търсил? Не, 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 не. Двайски? двойки са. А. Нямам. Имам 17 една резерва на, резерв на моята дам. А? Не, не става. То сега да, <сък> да, му Виж, се подиграваме? Тето вече имаше компания. А, ся, чакай, сега, да му се подиграваме ли на то или просто са, да му помогнем? Привет, началник! според мен лично това е за подигравка, човек. Как че съм за пъти нормален ли си, бе? Абе... Абе, чупил си краченцето ти е на вектор там ръчичката та боли, Паднах. а няма ти е колата, няма ти е костенурката. Паднах 30 метра! Искаш се тебе да кука. те фърнем от 30 метра да видиме? Между другото, аз да Аз съм падал от по-низко. Е нормално а. да си пада от по-ниска. А, добре. Това е. Добре. Ох. Ми... Дай му крилата си, Делитка. Да Можеш ли летиш? Да му дам крилата си? Не мога бе, ти, ръка, и ръката, ръката ми е ранена. Ти, ти без съф... това не да му да летиш, тях. Дали бе? Станах съм професионален хеликоптер. Хеликоптер. И съм много добър. Няма да му дам крилата си никога. то Ни, нищо. Машината още е би битка. Абе удар Не, сърби го отвътре. Не, не. Не, е станал костенурко, ловец, така да. Абе, не бе, абе, помагах, водя такова разследване за изчезващи видове животни и в момента помагам на една лаборатория. И ми дароха такава машина. Чакай, ела, машини? Елай, е елатко. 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 Може да ти казва истината. Нали ти бях споменал, че ти бях намерил една костенурка? Се ишли костенурка тогава, където ти бях отрепал костнурки, нали ходи да ти търси костнурка и ти бях намерил една, която после ти показах, че избягала. Сещ Сещаш ли се? Сещаш ли се? Не. Ти си бах ти бавня. Казах ти, че ти намерих една костенурка, която трябва да ти я покажа. Която беше... А, да, костенурка не ти я е намерил, така кажи, много си смутно. Да, и ти казах, че е някаква по-различна от другите, не беше така нормална костенурка. И то са обясня за никакви костенурки, таки изчезващи и може да казва истината. Въпреки, че Дамал е лаборатория? лаборатория? Абе, не от тук лабораторията. От един О, град. Къде? От София. Кой град? М -м. Лабораторията в София. Да. Търсите костенурки и изчезващи. Да, изчезващи видове. Помагаме им да се размножават изкуствено. Ага. Голям проблем, значи. И сякво? Сигурни Сигурен е, че не мога хой. Не мога, не мога. Много ме боли. А вече да министрът и ИКЗ. Аз се сещам за един вариант. Да... В смисъл да го обградиме целият в лед, тъй ще замръзни, ще го запазиме. А, сало, не. Да, и като не, не, като не, не. Куб, такова ще си го носим. Не, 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 не бе, няма не. да го носим, бе. След някой друг ден, като мога да изкопаеме тук нещо, ще го извадим, ако е жив-жив, ако не е рип. Ако умре, умре. Ей, не, ми. не, не, това не ме устройва. Тът. И мен не ме устройва. Аз ни, та знам, не ни, познавам и че мине за тебе. Сецове, познавах. А има къщи пица, че ни повози. Кога? Еми, тия дни. Това малко е черна цвят. Кова е на цвят? Не знам. Червена е, червена. Черна е, черна е, черна е. Черна ли? Черна е. Ама вие плащате е, горивото. Ага. <ривото> е, <коя пащам, ривото> <ривото> да плащам горивото? Ние му спасяваме тук замръзнали задник, той сега и нафта да му купя. Ти от ли си на 3 лева нафта, къде ще платя? 3,10. Майко! <ривото> Добре, дай да го домъкнем просто не до гори къщи, много. ще го сложим до огъня да се размързи малко и ще го пращаме обратно да си ходи. Как да си къща, къщи, а а ще го замъкнем до бе? Айде, си ми го и го носи до вкъщи. Къде ще го нося? Аз не съм магаре, ще го нося. Ще да убия, колега! Да, не бе, не си магаре. А... Имам една идея. Ох, боли ме, ви ми стече крафта, бе! Ще стига, мръка, мръка, стига, е ти е вече, стига мрънка, ще я а... мрънка. Ще стига мрънка, ще изтече кръвта. Няма да умреш, спокойно. Ще умрем, ще ми ампутирате ръцете, знам, ще ми изядете по сърцето, да не си станам А, Аз съм на диета с моркови. Абе, тук, като ще умре, не моля му вземе колата. Ти кола виждаш ли бе? Е, нали тук някъде? трака а се Ушивите. Уживите. Дедови. Другия вариант е да го спасиме и да вземе колата и после да го убием и да му вземе колата. Да, това е добра идея. Нека го убием. Не ще те да, да знаеш. Какво? А, нищо. Не, да, на им да се стреснеш. Така Ние ще гуме просто. Те са за кръвта, се. Е, че, да. Ага. Да видим, нали, как ще. Как се почувстваш, нали? Дали ще. Добре. А... Това нямаме кораб да го вземем. Ми звучи като много добра идея. Слушай, бе. Е, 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 е. Ай, ти кажи. Ти, ти помниш ли какво ми подари? Бе? Uh, депресия... емоционален демидж... Емоционален демидж... Не бе! К'во? Слушай hmm. Там деци си направих гараж. Сеш ли си, какво има там? Е, верно е! Айде, ти да го вземеш. Обаче no. uh, има един малък проблем. Какво? Не мога в гаража, май. Как така Ми, е? Ами, последния път... А, За БМВ го зак... говорите? Сигурно е в сервис. Не, не, не. Горе до... също. Много добро такова. Обаче аз един път бях излязъл с него, завъртях си и, и пих няколко полшанки и станаха проблеми, забрах къде го оставих. И го няма. Ми... Ще го, го намерим. Добре. А, Uh, как да го направим? Той да не стои тук самичък. И аз той преди, аз да видя работа. Е, добре, ама той не ли... Аре, бе, няма ли да умираш да не се занимаваме с глупости, бе? Не, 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 не. майко му стара. Няма ще да ще ми привържеш заката, я погледня как съм се ожулил. Майко... Абе, ако сложа тука така така. дали мога да те задуша да умреш? Не! Не, бе, Спокойно бе, пронта само бе. спокойно бе, спокойно бе, седни бе, няма знам си. Ще се бача, обиян... ако трябва, но няма да умра от задушаване. Еми, то нямаш много големи избор, ако трябва да съм честен. Или... Аз и друго усещам, мога да бутна тук да паднеш. Чакай малко, чакай да си извадя машината да видя какво Това ще ми излезе. Стой, Костенурко детектора, да. чакай само да изключа един прозорец. А, о, не това, чакай малко. А. Така, да смениме чистотата. А, добре, работи още. Жива е костенурката някъде. Отвади пищи, бе. А? Костенурк детектора пищи, бе. ми. Ма ти ли търсиш костенурки, бе. Търся костенурки, да, не знам... О, Аре, чакай, че не... тука... Ти си нека странен човек обаче. Това се побърка нещо. Почва да ми пищи. Ох. Какво да. значи това как пищи? Лошо ли е хубаво? Ще умрем ли? Какво става? Говори ми. Не знам, ама аз ще умра. Няма да умреш, бе. Спокойно сега, що да, да, Няма да умреш. Спокойно, дишай. Поеми с дълбоко въздух и издишаш. Поемаш с дълбоко въздух и издишаш. Точно така. Ама да не се задавиш. Ей, по... По така, в смисъл, не, не дей много път да го такова, че вземи задаш да покясаш, тук, чуй, какво да правим. Е, поема, поема. Да не да изкарах да го от друга страна. Пръдна ли бе? Малко. Е, не, не, как така е? А... Моето не мирише много. А бе, какво не мирише, бе, брат? Те от го... Ако... Не, бе, стой с там, бе. Той, бе. Той, стой. стой. Ще удара с братата, ще се сипе. Ей, Ох, махни Ръката ми се подума и се е щупила. Нищо ти няма, седи там. Седни стой мирно, спокойно. Седа, дай ми друг стол. Ох. Немам стол, дай ти дам стол. Седни на това стъкло. На, айде. Опа. Не, тя е кокошка ти идва при тебе се. Моля се нещо това купченце или не можеш? Ми не ще мога, ма малко трудно. Чакай, ще ти избуша тук да ти направя място. можеш да седнеш. Ти що не се? Седни тук, бе. Седни Ох. на това, бе. Той то е там леко жълтя то този някак. Еми, жълтя са, не жълтя са... да не си изтървал компресията, там си стоиш. Ох, ти ме притесняваш. Що? Кой си ти? Долу? А, а къде познаваш е, следцо? Е, запознахме се там, на едно място. Кое какво място? В затвора ли е бил? Абе, това по -в затвора, бе, ти па много па разпитваш, бе, ти, нека... си некъв следовател, бе. Еми, познавам го. И познаваш го, какво? И какво като го познаш? Трябва да ти разкажа цялата си история, откъде го познам и какво го познам. Аз па тебе не и не искам да говоря. Еми откъде добре. я знам какво си? нека си някакъв тайен агент. Те не е казал с тебе, аз тебе не те знам. Ре, Може си си някакъв тука да разпитваш, да, да, да искаш да ни отрепеш. Откъде я знам? Абе казах ви бе, детектора за Костенурки ми се включи, видях една, тръгнах да я спасявам. Ала, царе, стига бе, стига дай сериозно. От тия ледници Костенурки ще търсиш, дай малко, сега... Кълна се, да да се кълна, се, в щупената ми лява ръка и изкълчения ми ляв крак, че видях костенурка. Те затова са щупени и изкълчени, защото... А, да, са кълнеш тях. Абе, не бе! Уху. Ще видиш, ще видиш. Само да се възстановиш, ще ходи да я намеря тя пуста костенурка. И за какво ти е тази костенурка? За да я върна в лабораторията. Да я разпространя, за да я таковат бе. А... Размножат там. Да, Uh -huh. Или по-скоро да я убиеш. <към> Няма да я убия така, като гледам. Цец имаше костенурка на главата си, черупка. Не аз. Да, той, той много обича костенурки, обаче аз не обичам костенурки. И му убих някакви костенурки там. И. Да. Аз не обичам костенурки. Следователно не обичам и те. Защото. Нале... Ама аз също не съм им най-големи любител. Просто помагам. Плащат добре. Ох. Тос пък. Нещо подиграваш ли ми се? Искаш ли да живееш или не искаш ли да живееш? Е, то нека в много отвореме, е това? Искам, ама... Еми, ми влизай тук и ще имам А че тога? колко гори това? Отече. Абе, отдей ще го измъкнем то На тоге. Откъде аз знам? Аз след това влязох. Ох. Трябва да направим път насам. Я ява, тук надолу okay. сега някакви шип да не се да откинеш. Ами, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е станало интересно какво ще се случи, предстои да разберете в следващия. Ако ви е харесало и искате още, не забравяйте да шубите лайк, бутона да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мережи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!